да видим. Пушим ли и какво мислим изцяло за това? Еми... Не! Аз пуша. Никога не съм пипала, помислила и каквото и да било друго за цигара. Вярва си. Аз не пуша. Не, и аз така. И се гордея с това. И аз. Ма сериозно, аз не пуша. Да, бе, и аз. И мисля, че това е много смотано нещо. Там се правят на готини, където пушат. Свети. Ще идеш боя пътя. Говорила съм ти много за това. Така ли? Валю, Нину. Метелина, умъкни. Чакай малко пауза. Ох, мене ми се доспай. Да, Аре, да пуша пауза. излизаме. Айде. Не, няма. Айде спирай, какво ги интересува хората? Добре, чакай сега. Значи, аз пуша, но рядко. Мисля... Абе, нищо не мисля. Мисъл, няма нищо полезно в това, ама не го правя за да се правя на готино, а го правя защото ми се пуши. Аз пък не пуша. Разбрахме, мъжо мой. Айде мъквай, жено моя. Чао. Кипа. Бухтичко. Чакай. Бухтичко. Бухтички. Много бухтички. Айде спирай, че това са едната минути и Чао. няма никой да го гледа. Айде.